Това видео ще ви покажа как да подадете заявление за Европейска здравноосигурителна карта онлайн, без да има нужда да се редите на опашки. Получаването на картата също става с куриер, затова е този вариант и много по-лесен и удобен. Единственото, което ще ви е необходимо, е попълнено заявление и електронен подпис, с който да го подпишете. Отидете на Google търсачката. Потърсете в Google търсачката ЕЗОК. Кликнете на първият резултат – ЕЗОК – Европейска здравноосигурителна карта. Другият вариант е да отидете направо ezok.bg. Ще ви се отвори специализираният сайт за Европейската здравноосигурителна карта. Кликнете на заявление, след което кликнете на линка «Формат за електронно попълване в PDF». Така заявлението ще ви се изтегли в PDF файл, който ще можете да попълните директно на компютъра. При попълването на заявлението има две най-важни неща, които трябва да знаете. Заявлението се подава до районната здравноосигурителна каса по ваш постоянен адрес. Също така, в зависимост от това за кого подавате заявлението, трябва да маркирате дали сте титуляр или законен представител, в случаите когато подавате заявлението за деца. След като попълните заявлението, трябва да го подпишете с квалифициран електронен подпис – КЕП. Как се подписват PDF документи с КЕП ще ви покажа в друго видео, затова ви каня да се подпишете към канала ми, за да не изпуснете други полезни видеа и инструкции. Подробно опътване как се попълва заявлението можете да откриете на страницата на ЕЗОК, откъдето изтеглихте заявлението. Важно е да знаете, че заявлението може да се подаде само и единствено подписано с електронен подпис. На някои места в интернет се споменава, че може да се подаде с ПИК на НОИ, но не всички офиси на РЕЗОК приемат този начин. Ако нямате време за губене в разправи с служителите, най-бързият и лесен начин е да подпишете документа с електронен подпис. Отворете нов прозорец и в Google потърсете eDelivery EGOV. Или направо въведете адреса на системата за сигурно електронно връчване eDelivery EGOV BG. Последвайте първият линк «Система за сигурно електронно връчване». Ще ви се отвори страницата на Министерството за електронно управление за сигурно електронно връчване. Кликнете «Вход», ако вече имате регистрация в системата. Ако нямате регистрация, ви съветвам да си направите, защото системата е много полезна и ви дава възможност да комуникирате и да получавате по електронен път уведомления от държавни институции. Най-вероятно ще направя отделно видео и за регистрацията в системата. Ще ви се отвори страницата за вход, където в полето «Избор на средство за автентикация» трябва да изберете по какъв начин ще се логирате в системата. Аз лично се логирам с квалифициран електронен подпис, но вие можете да се логирате и с един от другите начини – мобилен КЕП, ПИК на НОИ или НАП. Това няма значение за подаването на заявлението за ЕЗОК. След като сте избрали вариант за логин, кликнете на бутона «Вход». Ще ви се зареди първоначалната страница на системата. Кликнете върху «Изпрати съобщение». На следващата страница кликнете на бутона «Добави», за да добавите получател на съобщението. На следващият прозорец кликнете на падащото меню, на което пише «Всички». И изберете държавни администрации. Кликнете на менюто «Избери получател». Търсете районната здравноосигурителна каса по постоянен адрес, където сте регистрирани, и я изберете като получател на съобщението. След като сте избрали поделението на РЕЗОК, кликнете на бутона «Добави». В полето заглавие въведете заявление за издаване на ЕЗОК. В полето съдържание опишете, че изпращате заявление за издаване на ЕЗОК и за всеки случай адреса, до който искате тя да бъде изпратена, въпреки че го има в заявлението. Другото важно нещо е да споменете, че не изпращате копия от личната карта, защото служителите могат да сверят имената по служебен път. В полето «Документи за връчване» кликнете на бутона «Прикачи» и изберете попълненото и подписаното от вас с КЕП заявление. Системата ще провери документа за вируси и при отсъствието на такива ще ви изведе съобщение, след което можете да кликнете върху бутона «Изпрати». Това е всичко. До няколко дни трябва да получите обратно съобщение в системата, че заявлението ви е регистрирано с входящ номер, след което можете да очаквате получаването на вашата Европейска здравноосигурителна карта на адреса, който сте посочили. По този начин си спестихте много време и главоболия.